Има моменти, в които никой не знае по какво изпита. Но той знаеше, че е там, за да помогне на гаджето си. Докато тя превалутираше Евронаум и търсеше Google в търсачката на Google, той пробиваше системата за оценяване. Но тя беше спокойна, знаеше на какво е способен той. Момчето влезе в базата данни и изтегли верните отговори на изпита. Но тя все пак беше на косъм да вземе изпита, въпреки че имаше верните отговори. Днес ще ви покажа как може да се заобиколи логин форма на сайт с нещо наречено SQL инжекция. И не, това не се взима от аптеката, няма да ви трябва рецепта, само малко базово разбиране как работят базите данни. Това видео съществува благодарение на хората, дето смятат, че е добра идея да лепят потребителския вход директно за SQL заявката. За целта ще ползваме PicoCTF, така че няма да се наложи да трошиме нищо реално, но нека си представиме, че зад тази логин форма стои база данни с отговори на изпит. Преди това, какво е SQL заявка? Всеки път, когато се логваш в сайт, зад кулисите се изпълнява заявка като тази. Тя търси дали съществува такъв потребител в базата. А ако има съвпадение, влизаш. Сега представете си, че въведем следното като потребителско име. И какво става? Заявката се чупи и изглежда така. Обърнете внимание на инжекционния стринг. Той значи, че винаги е вярно. А двете тиренца накрая означават, че всичко след това е коментар, т.е. паролата вече не е важна, няма никакво значение. И ето ни, логнати сме без да знаем потребителското име или парола. Това е защото сайтът ни взима входа и ни го лепи директно в SQL заявката, без да го проверява. Сега това нещо ще го покажа нагледно. Това е този стринг, който използвахме преди малко. Аз естествено вече съм го ползвал и ми седи тук на бързо набиране. За парола, сега дали ще въведеме нещо, дали няма да въведеме, няма абсолютно никакво значение. Аз няма да въведа. Цъкаме на логин, виждаме си юзернейма, виждаме, че нямаме никаква парола, която така или иначе няма никакво значение. Виждаме заявката, която е много важна. Логнати сме, това също го виждаме. И къде е флага. Или сега в контекста тук, къде всъщност са верните отговори на базата данни, де сме си измислили. Това е флага, който ни иска челенджа. Взимаме си го и го фърнаме тук. И виждаме, че всичко е наред. Сега на мен това ми напомня за атаката срещу МОН 2020 година. Никога не трябва да се ползват row заявки в потребителски вход. Затова има неща като prepared statements и input validation. Не винаги трябва да знаеш паролата. Просто трябва да се изследва приложението за уязвимости и понякога да знаеш как мисли човека, който е писал заявката.